И здравейте отново. Видях в коментарите, че някои от вас искат рейс игри и в този случай ще разглеждаме Forza Motorsport 5, което е може би една от най-известните игри за Xbox. И да, в смисъл самия франчайз на Forza е най-известните, това имах пред малко грешка в езика, но съм занаята. Какво друго да добавя? Forza Motorsport се състезава с Gran Turismo, която пък е за PlayStation. Общо взето тези двете са така нещо като Call of Duty и Battlefield. Нали? Но сега ще разгледаме една интересна писта, която тези от вас, които са играли Grid 2, може би вече я знаят. Това е пистата в някъде там Арабските емирства, ако не се лъжа. Общо взето да, ето е тази писта, която разглеждаме в момента. Нещо, което ми прави впечатление е, че колите не са много подвижни. В смисъл, да, за сега си ще изглежда окей, с едно играете Grid, може би малко камерата е разместена, но иначе всичко е едно и също. Да, изключение, че на това, че колата намаля. И да, виждате колко са тромави всъщност колите. Не знам защо, но това е някакси дразнещо. Докато в Grid си спомням, че колите направо летяха из пистата. Е да, в момента всъщност, това всъщност е един голф, така че какво толкова искате от голф, но все пак. Окей. Друго какво да добавя за Forza? Тя винаги излизала само за Xbox, няма за компютър. Така че ексклюзивно за Xbox One има Forza Motorsport 5. За съжаление. Честно казано, дали е по-добра от новото Gran Turismo, съмнявам се. Но все пак я разглеждаме не, защото няма Gran Turismo, разбира се, нали, за Xbox. И да, пистата също с много добре е изпипана. В Grid не изглежда толкова детайлно самата писта. Нали, ето виждате отстрани дърветата, абсолютно всичко много добре е изпипано. Виждате и камерата сега отвътре, която също е прилично направена, може да се каже, че самото осветление вътре в колата не е кой знае какво. Като за Next Gen конзола можеше малко повече за камерата отвътре, но иначе самата писта, колите, отражението, осветлението, всичко е много добре направено. Все пак тази игра е правена с голям бюджет, така че какво искате друго. Мапа е малко, как да го кажа, недостатъчно детайлен. Както знаете, в Grid 2 мапа е доста по-детайлен, по-зумнато и просто се вижда абсолютно всичко, което ви е нужно на мапа, докато тук просто разглеждаме един класически Need for Speed мап, който не може да ви помогне с много. Просто виждате кой на коя позиция е, докато в Grid можете да видите, ако някой е, нали, зад, във ваше ляво, ваше дясно и така нататък. Да, разбира се, има чекпоинти навсякъде на мапа, които ви списват с колко закъснявате или с колко избързвате от предишната обиколка. Съвсем нормално. И да, общо взето не знам какво повече да добавя, сега това е втората обиколка и би трябвало да приключим всеки момент. И да, приключиме. Надявам се този клип да ви харесал, показах ви Forza Motorsport 5, дами и господа. Специално за Xbox One, ето бам, интрото тук някъде ще го плеснем като допълнителна информация. И да, това е, и пишете какви други игри искате да бъдат ревюднати. Няма да бъдат много забавни клиповете, може би ще бъдат повече информативни. И да, надявам се да ви харесал и чао!